22 деца, първи клас бях тази година. От тези 22 деца, 6 деца са от предучилищната ми група, с които бях работила по джъм. И определено в началото те се открояваха. Справяха се по-добре относно взимане на решения и относно самостоятелност, не толкова. И все пак бяха работили с мен. Другите обаче бързо ги настигнаха и сега наблюдавам същата тази атмосфера на взаимопомощ, на разбирателство. Нямам лидери в класа. Целият клас е лидер и в общи линии детенце, което в детската градина го бяха изолирали, определено беше по-назад, много бързо настигна другите и така родителите бяха много доволни в края на година, че то вече не е изолирано. Съответно имат подкрепа от родителите и така имах свобода да си работя по джъмп без проблеми. Госпожата, която ги занимаваше по-голямата част от класа ми в заниманията, каза, че те се справят чудесно и с материал за втори клас. И това, което тя обяснява на децата от втори клас, въобще не ги затруднява и те показват на децата от втори клас. И съответно моите тестове, не знам, не са обработени, но тези, които аз им пусках през годината от всякакви издателства и мои си измислени, имам само шестици. 2-3 петиции, то на деца, които определено имат нужда да работят върху концентрацията си, не толкова по материал. Чудесно се справят. Аз съм много удовлетворена. Така завърших един много тежък четвърти клас и сега беше удоволствие за мен да работя с тези. Четвърти клас беше по джъмп. Беше, да, и с него имахме успехи, но сега са коренно различни деца и като ги започнеш от начало е много по-лесно.